Представете си един мъж, сутрин се събужда, пие кафе, отива на работа, работи цял ден и най-тежкото нещо, което вдига, е мишката на компютър. След това се преверява в собствения си дом, претоварен от излишна информация, обеля няколко думи с съпругата си, която идва от друг свят, защото тя работи на друго место. Връща се дете от училище, което е прекарало от 8 до 5 след обяд. В трета среда. Това са три различни свята, които се събират да нощуват на едно место. Всеки ще си включи съответния канал или ще си вземе телефона в съвременното общество, високо информирано общество. След това ще легнат, ще спят и това е същото ежедневие до следващия уикенд, където те доволни ще отидат да се разходят в парка. И аз мисля, че това е изключително ощетяващо във всяко едно отношение за съпруга, съответно съпругата и детето, защото те губят всякаква връзка с естественото, с органичното, с това, което е нормално като среда за един човек да живее. Те хора живеят в една непрекъсната амалгама от чувства, не техните, собствените, а всичко това, което се разнася в атмосферата около тях, сблъсъци, конфликти, така наречения стрес, организма просто изключва. Няма е концентрацията. Точно този тип свобода, с която човек би могъл по всякакъв начин дори сам да се определи като личност елементарно. Всичко е размито. При тебе случиха ли се тези неща в работата ти преди да се преместиш и да излезеш извън системата? Не бих казал, че съм точно извън системата. Как? Напротив, всички сме в системата, но може би има някаква разлика отвътре. Това, което прави човека свободен, е вътрешно присъщо. Нещо, което не може да бъде отнето. Свободата, вярата, дори обичта, те са ненакърними.